Ve iyyâke nesta'in. О Аллах, само на Тебе служим и Тебе Те молим за помощ. Дай здраве на хората, които са болни. За всички хора дай здраве, щастие и просперитет. О Аллах, Ти си този, който дава съдбата, определя съдбата. Определи нашата съдба, с която Ти да бъдеш доволен от нас. Приеми нашите молитви, приеми курбана, който беше направен в Твое име. Дари Кърджали и всички наши градове със здраве, щастие и просперитет. Allah'ım, ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Kaderi tayin eden şüphesiz ki sensin. Razı olacağın şekilde bir kader nasip eyle. İmanımızı kuvvetli, amelimizi salih, dergâh izzetinde kabul edilen dua nasip eyle. Biz bütün insanlığa iki cihanda saadet nasip eyle. Kurbanlarımızı dergâh izzetinde kabul eyle. Özellikle Kırcali'mizi ve diğer bütün şehirlerimizi felaketten, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Hastalara şifa, dertli olanlara deva, borçlu kardeşlerimize edalar nasip eyle. Özellikle bekarlara hayırlı evlilikler, evli olanlara da hayırlı yavrular nasip eyle. Amin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Kırcali Belediye Başkanımız Mühendis Hasan Aziz'e, Kırcali Bölge Müdürlüğü adına bu inisiyatifinden, bu güzelliğinden dolayı kalben teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Не само за нашия град, но и за цялата ни страна, първият общоградски курбан за здраве. Днес ние осъществяваме молбите на много кърджалийци да се направи един курбан за здравето на всички. Днешният ден е много специален за нас. Аз бих искал да благодаря на ръководството и специално на отец Петър, да благодаря за подкрепата на районният ни мюфтия Бехан Мехмед. За съжаление, загинаха много наши съграждани, пътувайки за да търсят своето щастие, своето препитание. През последните месеци и години ние бяхме свидетели на много наши съграждани, и млади, и деца, и по-възрастни. И страната ни като цяло, а и Кърджали, беше в трудно положение, имаше наводнения, имаше свлачища, много хора по нашите села и в града, за съжаление, загубиха своите къщи. Те са разрушени. И те останаха на улицата. Разбира се, че не останаха на улицата, защото успяхме да им помогнем. Всички те са изпълнени. Но нещастието изпълня. През последните месеци и към мен, като кмет на общината, и към районният ни мюфтия, и отец Петър, имаше хора, които се обърнаха към нас с идеята и молбата да се направи един курбан. Курбан е една традиция за нас. Една многовековна традиция за всички хора, независимо от етнос, пол и религия. Курбан се прави и при мюсюлманите, курбан се прави и при християните. Решихме курбана да бъде общ. Разбира се, че този курбан можеше да се направи в църквата. Този курбан можеше отделно да се направи в джамията. И всеки един от нас да каже, да, ние се направили за нашия курбан. Но Кърджали е избрано от Всевишния място. То е благословено място за всички нас. И тъй като Кърджали е един пример за толерантност, Кърджали е един пример за това как хората могат и трябва да живеят заедно, как хората могат и трябва заедно да споделят както своите хубави дни, така и да бъдем заедно в трудности, в нещастие, заедно с отец Петър и районният на мюфтия Бехан Мехмед. А сега ще говоря заедно тук с отец Петър и с мюфтият на Бехан Мехмед. От тук да се вземете по един програм и да се молите за Кърджали.
Allah razı olsun. Дайте това момиченце. Dur bakalım. Дайте го това момиченце. Дай това момиченце. Дай това момиченце от сакелата. Как се казва? Лили. Айде. Как се казва? Джемиле.